Здравейте, Изита! Аз съм Изиан Харт и в този епизод ще обяснявам за моя YouTube канал и това един човек, с който аз си говоря и с него повечето ще качваме... Задар. Кажи пак Задар. Задар. Ай, ти чух ти го явно. И това е моят YouTube канал. Надявам се да ви хареса, така ще снимам. Това са ми очилата, на които ще ме виждате с фейскам. Надявам се да става фейскама хубаво. Иначе така ще се виждам на влоговете, а ето така на фейскама. В компа. Защото така ми казва доктора, но и надявам се той септември е днеска. Учещето почва сад. И това ще е нещо информация за моя канал. Какво ще има? Ще има много хубави игри. И ще има и влогове. През лятото повечето. Ама сега става зима. И през зимата може да няма толкова много клипове. Може да има игри на телефон, на компютър, на всичко ще има. Надявам се да ви хареса този клип. Не забравяйте да шибнете един лайк. Кажи моя канал. Не знам тебе. Моя канал се казва ClickHair. Чакай, аз да обясня. ClickHair. Мой неговия канал. И ако искате да го намерите, сега ще видя, чакайте. Няма оставам линкове, мързма. Значи, влизате в YouTube. Като влезете в YouTube, влизате в старият ми канал, пишете MLG Прота. И като напишете това, ще излезе едно нещо, което пише Monster BG. Натискате го. И търсите тия клипове, това са мои клипове. Натискате това, където пише Monster и отдолу коментарите What's Up пише от ClickHair. Натискате на ClickHair и това е другия канал, който може да му се събните на този приятел. И това е като цяло. Да се събнете всичко. Довиждане, хора. Това е. Чао.